Готина ли? Не ставиш. Има едно. Защо не си го вземеш? Защото нямате. Аз след малко ще ставам. Да излизам. Ще да има. Кога? Като стана и аз. Има нещо. Мале, тия тон колони са много гадни. Трябва да си ги изключа след малко. Аз знаеш ли, що си ги включих? За какво? Че нещо тук ми шумолеха и не можа да чуя Петър там, какво ми говори. Тук правят някакъв климатик до нас. Много гадно. Ево, ти ходил ли си на пирамидата? Много е тъпо. Ми праси, какво там, нищо няма. Да, е най-якото сървъра май в дупката. Няма там па само хакери. Warpaint също. Да. Warpaint. Да. Някакъв точно от мен в лайна. Чувства се едно в лайна. В лайна. Аз съм на Warpaint. Без айтем. Искаш да ти дам крипър, бе. Добре. Къде? Няма те дам, чуто си, тя много ценна за мен. Глава на крипър. Но ако желаеш, ще си помисля. За какво не расте тази диничка, бе? Тук откъде ги се спамват тия перли, бе? От тия ендерманите. Мерси, че му трепа. Ти колко кила си? 2. Да, бе. Не, наистина. Аз тук много пепа не играм. Играм само... А колко умирания си? 3. Аз съм 209, тези 210 са вече. 210 умирания и 49 кила. Кой е? Are you kidding me? Човек, аз си слизам долу да ги трепа без нищо, бе. Да. И трепеш ли ги? Да. Като събера някакви айтеми и почвам да ги трепа. Спълна с скелет. You don't say. Виж видеото, което ти изпратиха. Да, тук ми прикачваш хозулите вируси и после викат хората, че съм хак. Не това е срам. Аре, виж там. Засрами се, момко. Виж кнокбака. Срам, имаш ли срам, мам? Тук знаеш си какъв як кнокбак 360. Аз правя 267. Ама не съм го направил аз. Някакъв. Дума. Искам да те чуя. Иска. Ветрове. Охо, тупа краси. Искам да ви кажа, че можете да пускате Лили Иванова. Лили Иванова. Не остарява. Ветрове. Тъй нападнат ветрове. Да ви гепат къскета и да ви кажат здови. С Бога, моя любов, да ти пръдна мечтаех аз. Моя любов. Дека, докато плувах в басейна, знаеш каква пародия измисли? Слушай, значи
че забравих на коя песен беше. Тъй, че спокойно си гледа напред. Чекай. Казано честно. Да. Казано честно всичко. Така, чакай. Аз си обърках паролите. Аз се чакам, а ти не си. Казано честно, нищо не ми е наред. Тъй, че неспокойно си плуя назад. Днеска ще дадат като 2 капки отдолу. Има някаква рубрика на това, на Господари на ефира, като 2 капки пуза. Само Господари на ефира станаха хора, честно да ви кажа. Да, няма новини. Какво? Нещо, Кейдж Мания? Вчера гледах Кетча, там, да, много гледах. Сигурно на 5-та минута, не, в 5-та минута. Заспал сте? Там изгледах един матч и по време на скучните реклами заспах. Аз винаги заспивам на първите реклами. Ако нямаше реклами, нямаше да заспа никога. Аз такова снощи гледах там Мумията с императора, то китайския. Много готин филм, можете да гледате в кината, само трябва да идете в 1968 и ще го гледате. Голяма песен. Ето сега песен породя. Ули халя, хорека, нега. Sprechen Sie Deutsch, Liga. И с този момент си казвам, че си затварям. Добре, това беше... Добре, това беше Нико Смит. Дами и господа. Тост мангал в лайва! Тък тръгна да го бия. Ама нямаше да бия. Тъй, че спокойно си плуя назад. Goodbye, every morning.